Ще бъда успешен. Koyacağız, yutacaksın. Сега малко да сме могли да... Neyse şimdi işim. София, здравей! Здрасти. Твоята история е малко тежка. Аз бях запозната с историята ти преди това, видях видеото. Кажи ми от колко време си вече тук в Мурсанита? Точно съм 10 дена. Значи бех болна една година от здравословни проблеми. Имах вода в корема, в краката, но тук благодарение на Господа сложиха ми балон. 3 дена ми беше кофти, докато го приема, защото беше чуждо тяло. И сега се чувствам по-добре. За 9 дена свалих 26 килограма. 26 кг си свалила, но нека да те попитам преди това, когато ти дойде Да, тук, колко килограма тежеше? 150 с водата. 150 с водата. Да. А ти искаш да си прави... Добър ден, аз се казвам Совка. Значи чух за Мурсалита от семейни нашите приятели. Значи аз бех много зле, не бех добре със сърцето си. Имах проблеми с белия дроб, сложиха ми тук балон. Благодаря на доктор Мери, че на екипа са много добри, сестрите, диетоложката. Всичките са много внимателни. Бех с балон 3 седмици, направиха ми скоро операция в неделя. Всичко беше както трябва. Благодаря на целия екип и на Мурсалита.